Вино да се лее от старата лоза, песен да се пее чак до сутринта. Ой ти, винце, руйно винце, бяло, зряло, отлежало. Дето си минало винце, всичко живо е запяло. Хей винари, хей лозари, нека празника да славим. Да сте живи, да сте здрави, неуморни вие стопани. Отбелязването на Трифон Зарезан, деня на лозарите и производителите на вино, е дългогодишна традиция в гимназията по земеделие. Край учебния лозов масив за зарязването на лозите с надеждите за плодородие и успех се събраха възпитаниците на училището, техните учители и много гости. Ритуалът този път извърши един от преподавателите – Желязко Въртигоров. Своята корона получи новия цар на лозята, Младен Желязков. Фолклорно трио от 8-те класове поздрави всички с популярни народни песни. Баба Винце пила, че сега напила, представи се баба, като мама мама. На корона иде, чубе да се види, на корона иде, чубе да се види. Особена емоция предложи и ревюто на автентични народни носии от различните етнографски области в страната с експонати от колекцията на преподавателя Неделчо Василев. Празникът завърши, както повелява стародавната традиция, с български народни танци. Музиката